Това е Ина. Да, е Вали. И вие сте в новият канал на YouTube Факти БГ. Днес съм решил да ви покажа как да измерите правилно и да изчислите една дървена конструкция. Така, повече да се бавим да започваме. Трудността е отдолу да го направите, така че да го опълнем и така. Ина. Да го обърнем. Сега ще ни е много по-лесно. Следващия път ще ви я покажем в завършено състояние, готово. Довиждане!